И здравейте хора, аз съм Али. В днешното видео трябва да избягаме от злият дядо Коледа. Искам само да кажа, че ако това видео пак не може да се качи, аз наистина ще поудея. Казвам ви наистина. Защото миналия петък направих едно видео на Слендрина, но то буквално хора, аз буквално го качвах около няколко пътя. Мамо, къде има подаръче? Аз го качвах няколко пътя. От сутринта. И то буквално не си таковаше. В смисъл, то ми изписваше 3 часа, 20 минути. И след 20 минути, и след 3 часа, никаква файда. Нищо не стана. И в крайна сметка реших вече да се откажем, че днес хора, аз имах видео за миналия петък. Но не знам, дано това видео да се качи вече. Между другото, аз съм вече с новия телефон, който ви го показах в по-предното видео. Този в предното видео всъщност, де. Този подарък. Ама то аз така мога да. Значи хора, тока се мъчих с Слендрина направо. Защото си изкарах и накрая не можа да се кача. Аз пак ще опитам да го кача. Аз няма да мога да се откажа. То това е ясно. Как да се... Откъде... О, боже... Как да се... слязох. Това джуджите трябва да бъдат, бе. Аз не виждам просто някакви зелени неща пред мене. Както иде... Обалено. Учих това видео да се качи, защото ще поудия още малко. Значи при вас как ми на Коледата, боже мили. Avoid the sweet, какво? Имам тук някакви неща, някакви екстри, които се плащат. Да, тук имам още. Но те се плащат, естествено. Това как трябва да го мина? Така. Нищо не знам. Ай, довиждане вече тук. Какво? О, господи мили. Ма чакай, аз на там, аз на другата. Чакай. Оцелях. Това ще пада ли? Така. Ма там подаръча, между другото. Това ще го изчакам на самахни, защото не искам да рискувам. Аз много бавно тук ходя. Значи хора, вижте ми аутфита. То аз с този аутфит съм вече от... Това е вече втората година. Просто просто няма нищо интересно в шопа и заради това просто си ходя с едни и същи дрехи. Нали, зависи от празника. Така че като мине всъщност Коледа, т.е. нова година като мине, вече ще бъда с някакъв друг, мисля. Или пак с то, защото е зимен. Знаете ли какво? Просто като мине зимата, вече някакъв друг ще си взем. Ще си такова. И нищо. Между другото хора, аз бях болна. Аз буквално го читна. Браво, жена. Добре. Няма да се измъчвам. То тук какво има само някакви дъски за минаване. Браво на Бела. После така ще го заобиколя. От тук има такова дропър. Между другото, аз съм играла на дропър и стигнах някъде много далече. Обаче лицето е ужасно. Не се отива между другото. Тук насам трябва. Какво трябва да правя? Ви излили се, просто елате насам. Чакай, бе. Това забех да гледам.
Сега са сите. Дано другите да съм ги взела. Така. Добре, човек, благодаря, че ще ми отстъпиш мястото аз да бъда първа. Сега кладаска. Не е това. Май е това. Да, е това. То е ясно. Чакайте тези да не видят, че това по средата е правилното. Аз как ме зарбизи и сега тук гърлото. Просто наистина се надявам това видео да се къде, защото ще подя. Да, и лейката, добре. Каква е тази лейка? Оле, мали. Как се полива? Оле, господи, белай, чакай, бе. Аз ще се кача вече нагоре направо. Свърших си моята работа. О, не трябва сега тук да се изкачим. О, фенс. Там много хубава шапка, смачкана от всякъде. Това нещо, сега ще се махне от ръката ми или не? Как да го махне? Не, тук може Тоест мен не трябваше да слизам, ще кажа да се качвам от начало, ама се спрях. И колко още такива има за поливане, човек? Махна са, добре. Те лещите много се Да, ядосани са. Нещо така. Тук е някакъв тралише Сега да видя тралежа. Така дем. Значи хора, при вас как ви върви зимната вакансия? Значи хора, аз това ви го казах лично, но нашата госпожа ни даде буквално 3 теста, които са по 20 задачи. 60 задачи, тази жена, тя просто не е добре. Това аз ги направих от много отдавна, преди 2 дена. Но моята госпожа извън училище, тя също ми дава домашна. И наистина ми става много. Много се радвам, че госпожата по литература отиде някъде на почивка извън страната. И не ни даде никаква домашна. Буквално хора последната седмица в часовете по български, английски и литература, защото тя ни преподава и по тия трита, буквално ние нищо не правихме. Това се едно ли е, бе, човек? Какво е това нещо? Вода. Боже мина. Никога буквално нищо не правехме. Имахме заместници, буквално си играхме на телефоните. Това още ли ще ме гони или аз нищо не виждам? Той е толкова забавен, че... Добре, още един между... Какво? Така, ще го минах цялото от начало, но продължаваме. Така, отново през шахта. Между това, ако сте забелязали, във всяка игра има шахта или канализация. И този път има само шахта. Но между това, наистина, в всички escape опита има шахти. Буквално в всички. Просто ако нагони пак, честно казано, много е яко. Защо не ме интересува, защото той е много бавен. Той е бавен, така че казано ми се тая. Това беше между другото на лесно. Това беше на Иза. Той хардаше, честно казвам, мисля, че един е също. Аз съм играла с много по-бързи хора, така че защо беше много бавен. Тук аз трябва да се... О боже, тук разстоянието е колкото мине. Да, тук обаче вече е тегаво между другото. Нещо точно не ми харесва, но обичам да се бия. Той е много бавен. Пак много бавно умира, бих казала. Ако това е на трудно, о боже,
Това ако е на трудно, между другото той ще бъде доста по-бърз, така че това е гадното. Чакай бе, хората е много бърз бе, чакай ти малко бе. Ти беше бавен бе. То има цели с някакви електрически топки. Вижте. Това е тая базука бе, човек. Еди бе, накрая си да умреш, патка. Почакай ти, баба! Ама то аз ще умра. Успях. О, боже. Вижте каква такова. Я. Добре. Хората, тук ще бъде този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да се абонирате за моя канал и задължително към банката, за не пропусте нито едно мое видео. И да, чао!